capaz que duermas media y te haces un pichazo. Pichu. Oye, Svetnemov. Servím kde grifnak. Dělal jsem už to grifnak. Já to dělal jsem šum pikal, on fazl to naměra kde jít grifnak. Kva. Dělal jsem to mu naměra. Fak, já to dělal kvůli doby kula. Bude znám sám u těbe, šeho to je rojem. A tady. Tok. Бре, трябваше да запомня. Оф, как мразя, като забравям вече толкова. Винаги забравям вече. Затова се злавам каквото някога. Тук път, като направя някоя простотия, не ви харесва. Съжалявам админа. Не исках. Просто исках да проверя, но не знаеш. Но за една дупка чакта толкова, че да си избяга някой. Пък и... Не знам дали има нещо интересно. Няма да пробвам да влезна пак. Не. Мастър не. Мастър не. А, в момента ми натискам копчето. Защо ме натискам копчето с мамка ти хубата? Бъзка по тези. Добре. О, капа съм. Аз ще влезна. What the fuck? Хава! Вижте, скайблок, който тук е. Скайблок. О, ева така. О, падай. О, е. Пълни ми душата с XP. Видим, съм ти мали, не, нямам искрей, мислам, скайблок, е баваш. Това кажа, че нямам хелп. И имаме хелп. Добре. Какво е мотека? О, не знам. Може би е народа, ело и комбек. Добре. Лист. О, хилпо. Хебле. Тул, стъдхо. Топъдвени, ларп и стоп. Добре. Обикновени мембърски права. Тук мембър и юзър. Играч. Не се знае. Ай да кажем юзър, айде. Йоп, че по-се време да... Намерихме си колче, ще пребием един спайдер сега. Ай, бой! И аз мога да летя. Този сервер е бист. Добре бе. Добре бе. Казах ти да пореши изгоря. Да слушам. Добре.
помага. О май гад. О май гад. Надявам се да стана ютубър. И ще ви помоля някой още да се абонира, за да станат 30 абонати. Много ви моля. И ще пусна кандидатура за моя сервер, който е Private, където си снимам поредицата Minecraft Survival. И да си оценявате записи си, но ще ви изпитам и настроение, така че искам в коментарите да напишете записи на Minecraft, ама да пусна типа, нали името ще има кандидатура, така че разберете. Не си мислете, че съм хак, мина ми даре слай. Видяхте го друг в миналия епизод. Оо, така влязе в сървъра. Няма да имам флай. Так, поспавам. Добре. Ха, бой! Бой, бе! Уич! Уич! Е! Бишка! Бегай! Я се гадни. А, тук добре. Ще събираме ако. Как ще лагнеш той, бе? Той е лаг. Ще лагва. Ей! Омага! Това е гадно. Трябва да оправя тоя бък. Гадно. Аз кабел не мога да чупя. Да видим колко дена ще го чупя. Пак дразнещото. Как може да е дразнещото толкова? Не знам защо бъгвата е. Добре, аре, зарежи. Уич, ще го убием. Може да ми пусне нещо яко. Някоя котина полшенка, не ми пусна полшенка. Само го ползвари шугър, който най-редовно го пуска. Нищо, не знам как ще майнваме тук. Преди бях дома се, тъй че ще обмайнах като вод. Имах си готи на къща, когато беше имал дома ToxicCraft, преди да го рестартира сервера. Ой, кравичка, ой! В принцип, истинския главен е Веном нещо си. Явкал е. Лист. Надявам се, моя префикс да е при ютубър. Аз няма си интерес за сега с никой. Окей, вече си мърхме един пич, който разметим. Чината пе да се телепортира, тъй че да ти дадим хома и пе... О, това е лесно. Значи събираме си...